Здравейте, русенци! Аз съм Георги Кръстев и съм кандидат за народен представител от ГЕРБ СДС. Образованието е най-дългосрочната инвестиция за едно общество и тази с най-голяма възвръщаемост. В нашата програма сме заложили оптимизиране на учебните планове с цел намаляване на изостяването на факти и насърчаване на функционалната грамотност, свързване и анализиране на знания. Ще поставим акцент върху изграждането на емоционалната интелигентност, гражданските умения и дигиталната медийна грамотност. Ще продължим развитието на професионалното обучение и ще акцентираме новите технологии, които да се внедрят в средното и висше образование. Целим изграждането на иновативни STEM центрове във всяко училище. Ще работим за създаване на по-добра връзка между учебните заведения и бизнеса и разширяване на кариерното ориентиране. Като млад човек искам да виждам повече хора на моята възраст, реализирани тук в родния си град. Една от мерките, които разработихме в програмата ни, се нарича Бърз старт и работа в България. Тя ще осигури заетост на 60 000 млади хора, които след завършване на училище или университет ще имат сигурна работа в България. Това може да се случи, като държавата поеме 60% от осигурителния доход за първите 12 месеца и ще направи икономически по-изгодно за един работодател да не има млади хора. За реализирането на всички тези каузи можете да ни подкрепите, като гласувате с номер 5 за ГЕРБ СДС и преференция 106.